8 юни Маймунарник. Ако може и да живея в каменната ера, някое бърдарско племе ще го си да мера. На училище изобщо нямаше да ходя, нито да се мия сутрин и така съм готин. Всяка вечер с нова кожа щях да се обличам и с рисунки пещерата сам да се различам. Ако трябва и жена, лесно ще намеря, няма нужда да съм бог, нито бъд Ромео. Работата в живота.